И ако знаете колко любопитна тема сме ви подготвили сега, робот в операционната, забележете, а лекарят може да оперира дори от друг град. Виктор ще добави сега и от друга държава. Да, абсолютно е възможно. Един екип приготвя един болен тук у нас, а от разстояние дистанционно, благодарение на един високотехнологичен робот и въобще това е развитие на високотехнологичната медицина, много-много отдалече да оперира друг специалист и то в, с възможност точност до милиметър, с много по-малка кръвозагуба, с много по-бързо възстановяване. Мартин Георгиев ще включим сега. Той се намира в университетската болница в Плевен. И там един от големите специалисти в България, между другото, един от пионерите на робот-асистираната хирургия. Ще разберем повече по време на пандемия, защо това е толкова важно, освен модерно и ново. За някои държави не е толкова ново. Добро утро, Марти! Добро утро. Като подготвяхме това пряко предаване, аз не предполагах, че ще имаме уникалната възможност да сме в операционна, където в момента се извършва такава високотехнологична операция, но ще наблюдавате и то на онкоболна жена се извършва в болница Света Марина. Се намираме да уточним в операционната, но за операцията, за която ще ви говорим, се е случила в Георги Странски с професор Димитров. Първо за нея, добро утро. Добро. Пациента, доколкото знаем, това е доста тежка операция. Рак на дебело право черво плюс черен дроб. 75 годишен пациент с доказано онкологично заболяване на правото черво и засягане на черния дроб. С решение на онкологичната комисия на болница Странски в града беше взето решението да се осъществи тази интервенция, защото чисто прогностично е много по-добре за пациента. За първи път робота по принцип оперира много тук в Плевен, но за първи път така този тип операция се прави дистанционно. На първо място е за първи път роботизираната система да отстрани чернодробните тумори с рака на правото черво, но на второ място и не по-малко важно е, че съчетахме роботизираната хирургия с навигационна хирургия, чрез специално флуоресциращо вещество, което беше инжектирано предходния ден. Ние визуализирахме чернодробното засягане през цялото време, даже диагностирахме една малка лезия допълнително от това, което познахме за пациента като образни изследвания. И това ни даде възможност да се справим по един почти безкръвен начин, с изключително точна прецизност и радикална хирургия. Какви пациент? Пациент си е вкъщи вече. Толкова бързо? Толкова бързо, да. Това ли е предимството? И правилно ли анонсираме? Може от друга държава, от друг град, чрез периферна система да извършат операция? Така ли е? Роботизираните системи са устроени по този начин, чрез специална телехирургична връзка да се осъществяват такива неща и в световен мащаб са правени такива интервенции, да. А вече 12 години в Плевен се правят. Професор Славчо Томов, ректор на Медицинският университет. Това, което виждаме в момента, сложна операция или е рутина, която вие правите често? За нас вече е рутинна операция. От 2008 година всъщност роботизираната хирургия е стандарт за университетските болници на град Плевен, за Медицинския университет Плевен. Така че ние сме в крак с световните тенденции. С COVID темата да го свържим. Това в момента е от изключителна важност, тъй като може да няма толкова много хора около пациент или пациента да е COVID. Това е определено така. Ние демонстрирахме преди време, имахме един наистина такъв случай, който демонстрирахме, при който пациентка съмнително за COVID трябваше да бъде оперирана по спешност. Приложихме роботизирана операция и сами виждате, че хирурга стои дистанционно, той е отдалечен от пациента и хирургът е защитен изцяло от ситуацията COVID. Операция сложна ли е в момента? Каква е? Тя е сложна. По принцип, това е операция за отстраняване на тумор на шийката на матката, пациентка с тумор на шийката на матката, на която преди това е извършена предоперативна лъчетерапия. Но самата оперативна интервенция, извършена по минимално инвазивен път, щади изключително много пациента, тъй като се извършва за по-кратко време, с изключително малка кръвозагуба. Разбирам, след два дни тя е на крака. Тя ще бъде на крака, още утре ще бъде качена в нейната стая, а след два дни тя ще бъде готова за дехоспитализация, за вкъщи. Професор Григор Горчев, как да се наложи тази телемедицина в тези времена? Има ли разбиране от държавата? Възможно ли е да се мине по пътека? И виждаме, че разширявате от гинекологични, онкологични, през вече чернодробните,
може и до урологични да се стигне. Ами така е много местен въпрос, защото той професор му каза, ние стартирахме първи тая програма 2007-2008 година и вече 13 години работим гинекологична хирургия, 2011 година урологична хирургия, 2014 коремна хирургия. Така че вече, обидно казано, държавата така има разбиране от ръководните институции, от ръководните органи, от Здравната каса и от Министерството на здравето, доколкото информация, лично министър Ангелов. И това е бъдещето и така моята информация е, че се работи по този въпрос, т.е. държавата да реимбурсира вече не само раковата хирургия в гинекологията, но раковата хирургия в коремната, т.е. коремната хирургия, гръдната хирургия и в урологията, което е много добре за пациента, много добре по отношение на оперативната тете, по отношение на възстановяването и по отношение на бъдещето на развитие на заболяването. Това са неща, които са отдавна се правят в Западна Европа, в Съединените щати и вече е време, макар и малко закъснели след 14-15 години, да стане и у нас. Професор Горчев, аз ако не се лъжа, вие от щатите май сте правили операция тук в България или сте наблюдавали поне? Тоест наблюдавахме операция от щатите от Орландо, Флорида, професор Холове, тоест ни университета в Плевен и университетите болници в Плевен имат такъв договор с Флорида Хоспитал в Орландо, така че ние сме в постоянна връзка с тях и колаборираме, обменяме опит. Те бяха тук при нас, ние в щатите, но за сега работи само дистанционно, което е смисъла вече. Тук е смисъл на телемедицината влиза в лечението на тези заболявания и колкото повече се развива, толкова по-добре. Учите ли професор Том вашите студенти? Специализират ли вече на телемедицина? Категорично да. Даже ние създадохме от няколко години, сме първите, които стартирахме в нашия университет дисциплина минимално инвазивна хирургия за студенти. И трябва да ви кажа, че има изключителен интерес към тази дисциплина, т.е. още от студентската скамейка студентите могат да се обучават на принципите на лапароскопската роботизираната хирургия, тъй като ще отворя една скоба да кажа, че първата роботизирана система, с която започнахме в нашия университет, вече е базирана в телекомуникационния център и тя е на разположение за обучение на студенти, специализанти и млади лекари. Благодаря ви. Успех. Най-важното е, че се проследяват пациентите. И най-важното е, че вие следите и тяхното оздравяване, което е от изключително ценно за опита, който трупате. И така видяхте този лекар, този хирург, може да е в друг град, в друга държава, просто с този модул, с това периферно устройство, той може да оперира откъдето си иска. Колеги. Да, и да се надяваме да е с много добър интернет. Нали? Абсолютно, да. Накрая и това има значение. Добре, благодаря.